Здравей, землянина! Пуста тука, къде съм аз, бе? Ами просто аз и моят партньор Парван те отвлякохме, за да разберем тайната на земята. Значи слушай ме внимателно. През 56-та година, като Тодор Живков идва на власт и след това до 89-та година всичко върви по мед и масло. След това тия американците не сте чумпирстика държавата, не стига, че ги докараха тия смартфони GSM-и, ами сега минават със самолети покрай България, пръскат с хормони и ни правят безруги. Парване, къде намери това ниско интелигентно същество? Ами аз го намерих до гроба на някакво съветско същество. Човешко същество ще викаш на баба си, това е божеството Тодор Живков, няма говориш така за него. Чужда и ще избия зъбите. Парване, запиши го в дневника. Човешката раса проявява високо ниво на агресия. Да запиша ли също, че човешкото същество проявява високо ниво на агресия, но в същото време не тренира и се прави на интересен? Те, спънай тия буклук да те, Мен ли ще предизвикваш ти, бе, нещастнико, че аз не мога да тренирам? Аз не мога да тренирам. Ще ми риткаш като палечо. Видя ли колко време мога да държа? Мишка с мишка. Парване, изхвърли това същество от кораба ми. Добре, Сефе. Пресвети Тодор Живков. Току-що да не спасих светът от капитализъм. I love this game! Ари дядо! Огън къде? Горе на пирина стадото му кротко пасе.